четвъртък вечер Съединените американски щати приеха решение, с което смекчават санкциите върху режима в Сирия, за да позволят по-лекото протичане на потока от хуманитарна помощ след смъртоносните земетресения, които удариха страната. Министерството на финансите на Вашингтон издаде лиценз, който разрешава за 180 дни всички транзакции, свързани с помощ при земетресения, които иначе биха били забранени от разпоредбите за сирийските санкции. Заместник-министърът на финансите Уоли Адеемо обяви в писмо, че САЩ няма да позволят санкциите да попречат на помощта на световната общност, като подчерта, че и в момента програмите на страната съдържат много изключения за хуманитарната помощ. Пътят към северозападна Сирия от Турция беше повреден след двете силни земетресения и това временно прекъсна хуманитарната помощ в засегнатите райони, контролирани от бунтовниците. Първата помощ за ООН, съставена от 6 камиона, превозващи лекарства, одеяла, палатки и комплекти за подслон, премина през границата едва в четвъртък. Русия ще намали добива на петрол с 500 000 барела на ден през март, което съответства на около 5% от производството й. Това съобщи в изявление руският вицепремиер Александър Новак. След като Западът наложи тавани на цените на руския петрол и нефтопродукти, предаде Reuters. След изявлението на Новак, цената на суровия петрол сорт Brent, референтен за европейските пазари, скочи рязко на лондонската континентална борса, повишавайки се с около 2,5% до $86.60 за барел. Считано от днес, ние продаваме в пълен обем петрола, който добиваме, но, както беше посочено по-рано, няма да продаваме петрол на тези, които пряко или косвено се придържат към принципите на тавана на цените, е казал Новак. Считано от 5 декември, страните от G7, Европейският съюз и Австралия наложиха таван от $60 за барел на руския суров петрол, пренасян по море, като са забранени да се застраховат, финансират и обслужват кораби, които го превозват. Европейският съюз също така наложи забрана за закупуване на руски петролни продукти и ограничи цените им от 5 февруари. На свой ред Москва забрани сделки, включващи каквото и да е прилагане на механизми за определяне на ценова граница на петрола й. Изправени пред мащабните американски субсидии, лидерите на 27-те членки на Европейския съюз проправиха днес пътя за по-нататъчно облекчаване на правилата за държавни помощи в блока, но подцитирам, целеви, ограничен във времето и пропорционален начин, за да се избегне фрагментиране на единния пазар, предаде Франс Прес, цитирана от БТА. По отношение на държавните помощи, процедурите трябва да станат по-опростени, по-бързи и по-предвидими и да, цитирам, позволят бързото отпускане на целенасочена, навременна и пропорционална помощ в стратегически за екологичния преход сектори, обявиха държавни и правителствени ръководители в обща декларация. Наред с това, Европейският съвет призовава за ефективно прилагане на инструментите на Европейския съюз, като например важните проекти от общо европейски интерес чрез повишаване на прозрачността и рационализиране на процедурите, най-вече като се ускорят етапите на проектиране и оценка, се посочва в съобщение на пресслужбата на Съвета на Европейския съвет. Той приканва Европейската комисия редовно да докладва на съвета относно въздействието за провеждане на политика за държавна помощ върху единния пазар, както и върху конкурентоспособността на ЕС в световен мащаб. Британската икономика избегна на косъм влизането в рецесия след нулев растеж за 3 месечето октомври до декември. Английската централна банка обаче продължава да очаква страната да навлезе в рецесия през 2023 година. Британската икономика се сви в 3 месечето до септември миналата година с 0,2%. За да бъде обявена рецесия, обаче е необходимо икономиката да се свива поне в 2 поредни 3 месечия. През последното такова, на 2022 година, обаче икономиката отбелязала нулев растеж, макар че през декември има спад от 0,5%, главно заради стачките в ключови сектори. Централната банка в Лондон смята, че икономиката ще не влезе в рецесия тази година, но тя ще бъде по-кратка и не толкова тежка, колкото се прогнозираше по-рано. Даран Морган, директор на економически отдел на националната статистика, заяви, че през декември обществените услуги са били сериозно засегнати от по-ниския брой операции и посещенията на общо практикуващи лекари, отчасти заради стачките, както и значително по-малката посещаемост на училищата.